И какво става хора? Аз съм Фенат и може би както сте разбрали вече от заглавието заминавам на море. Но това не значи, че ще спра да качвам клипове за предстоящите 12 дни, в които няма да ми има от 10 до 12 юли, э, август. Да, август съм подготвил 5 или 6 клипа, които сега няма да издавам на какво са. Но са качени вече в YouTube и само ще се публикуват Uh, ще се радвам, ако ги гледате, макар че ще са малко стари. В смисъл, те ще са нови клипове. Абе да няма значение за вас, ще си съм ги качил тогава. Просто uh, има игри с uh, някой от вас и... Нали, вие ще си мислите, че е стар клип и така нататък. Но просто аз съм ги снимал, за да ги кача малко по-късно. И да, в а, Синеморец ще бъда с, а, баща ми и с доста голяма компания от около 20 човека. Така че ако някой има в Синеморец, може да пише отдолу под клипа. Също така да ви напомня за тениските, че пуснах тениски и за сега има една продадена, която е ето този пич си е купил. И ще благодаря на всеки, който си купи и на този пич, който вече си е купил тениската. Или ако някой от вас вече са го направили. Така че, да, можете да харесате клипа, да се абонирате, ако не сте го направили, и да коментирате. Клипове ще скачват през 2 или 3 дни. Така че, да, чакайте, гледайте, харесвайте, коментирайте. Аз бях Фенат и чао.